Ами, дами и господа, в СДС клановите играят интриги с мене и с останалите. БСП си играят с интриги клановите с мене и с останалите. НДСВ, ДБГ, Волт, Патриотите, НФСБ, ВМРО, Атака, Воля, Възраждане, ДСБ. Клановите играят в частния сектор. ДПС също, когато играят в частния сектор, от 7 години с мен се останат в цяла България интриги за шилометра, за, не, за нещо, което не е платил, било доста неудобно. И то е, това е въпрос. За мнение не ми прави впечатление, защото имате много ниско, имате ниско образование в средно-висше образование спрямо възпитанието първи клас. Ясно от, емансипация за личие, защото видяхте като е лесно човек, който е тръгнал и се е доказал 10 години, съм бил по-малък и след века 2005-2010 са лути пионерче и си ползвам минимални средства, ми е достатъчно така да се държа, защото така са в Америка, в Нью-Йорк и в Брюксел, в Евразийския съюз и в Англия и в Евразийския съюз, просто вие говорите прости и глупости, защото сте нямали жилища, апартаменти, активи и пари, така казвате да са надусали от емансипация за величие в нетворк мрежата и нямате такова образование. Дори сте с средно образование, един човек не мога да го прави това, защото зависи от българския бизнес и интерес, ако можем да се възползваме по някакъв начин. От чужденци, ама с образование, аз имам 15, 20, 25 години стаж в това нещо, образно казвам. 10G мрежа, това е не 5G мрежа, аз съм дал ключовете за отговорите. Това, което мога да кажа, това са новините по принцип. Защото е смешно за 25 лева и за 20 лева и за остата ми образованието да ма целите, защото било неудобно, че сте алчни и просто така сте свикнали на готово хронологически убийци на друса и наркомани от кафе, цигари, кафе, цигари, да. Така е, от кафе, цигари, наркомани и съм убиец на доктори вече, бивши, настоящи, убивам всеки. Това е просто излишни, оправят се сами. Това е. Това, което мога да кажа. И много хора... просто ще ва продам. За мен са стока. И военните там, платените на това, което казах, правите проблем вътре. Вънка нищо не мога да направите, на каквото и да го кажете, няма да се отървете. Да казах, за мене сте стока. Нямате пари и военните там от това. Да, имате бедно образование от Министерството на образование. Министерството на образование са бедни. С бедно образование сте селени. Това е с недобра подготовка в образователната система. Нямате право да коментирате хората зад гърба, що сте с бедна, с бедна етика и право във възпитанието. Ясно? С бедна етика право във възпитанието да си мълчите и да не прещете на останалите. Та, когато създавате шум, аз приятели нямам. И стискам зъбите с сливите в устата си и с кайсиите, като ги ям. Това, което мога да коментирам като цяло. Та да споменавате някакви хора от миналото, е така. Докато давате фалшива информация, дават по BTV, аз съм конкурент на BTV, там за 50 лева ще ме убийте от BTV, че сте смешни онери и нова телевизия останете. И БНТ, Еврокоми и останете. А, много се смях. Дай, дай, 100 лева даже, давай. Вижте поръчителите без това. От 2008. А там, кои сте спонсори. С акционерите нови и стари. Дайте се смеем и много, много. Та мисълта ми е следното. Как е там с родителите за мнението? Неграмотност. Бедна етика. Бедно образование. Никой не ва пита. Това е разрешено всичко. Това не сте чели. Не сте да сте крали знудали, защото не са ви правили интриги от чужбина. Да знаете едно. Аз ви давам отговор. Никой не ва изнудвал, ви се вменяват. Това е едното. Второто, никой няма такива хора в чужбина да са изнудвали, защото мен никой ма е викал в чужбина дали е вярно, защото ще го отрека. Защото и това не е вярно, сам глупост и простоти. Така. Второто нещо, прощавайте, че не ми е лесно.
не надирайте държавата, въртите хаос с професиите, с професиите в държавата и продължавам напред.